Здравейте, аз съм Тодор Плашков от фирма МКАД и днес ще говоря за Inventor 2013. Ще говоря по-точно за някои от нововведенията при модула за моделиране на детайли. Ще започна с една от най-използваните команди. Команда Shell, тя служи за създаване на черупкови детайли и с това, че тя вече е директна команда, т.е. можем в работния екран, без да има нужда да използваме прозореца на командата, да я изпълняваме. Виждате с плъзгача, аз мога да премествам дебелината, да променя дебелината на стената. Като дори ако направя така, че тази команда не може да бъде изпълнена, т.е. да направя дебелината на стената прекалено голяма, ето както виждате в момента, ще получа едно съобщение вдясно за грешка и когато натисна бутона, ще видите, че се изпише текст, който е обяснено какво точно съм сбъркал и какво трябва да променя, за да успея да изпълня командата. Друго нещо е, че можем също директно да манипулираме и работните помощните геометрии, които създаваме. В случая, да кажем, създавам равнина. Предварително, нали, правя си тази равнина и с двоен клик мога веднага да, на практика, веднага отварям този набор от команди, с които сменям нейната позиция. Това преди ставаше с десен клик в браузера Redefine. Сега го имаме като директна манипулация. Работи и при сглобка. Следващото нещо, което е добавено в Inventor 2013, е четирите основни примитива, най-често ползвани примитива. Първият е така наречения бокс или някакъв паралелепипед. Естествено, той се прави с някакъв правоъгълник, който след това екструдираме. Имаме също цилиндър, който на практика този цилиндър, началото му е някаква окръжност, която след това екструдираме също. Идеята е, че вместо да използваме две команди, ние използваме една единствена от панела примитиви. В същия начин можем сфери или някакъв торсионен солид. Като за целта да направим този торус, трябва да посочим центъра му, радиуса му и, разбира се, големината на профила. Това преди пак ставаше, но с малко повече команди, на практика с две команди, а сега с една команда правим тези примитиви. Следващото нещо, което ще ви покажа в Inventor 2013, е така наречените помощни прозорчета. Тоест, когато тръгнем да кажем да правим команда Extrude, а нямаме никаква скица, Inventor ни описва какво трябва да направим и съответно имаме и бутон за създаването на такава двумерна скица в случая, защото правим Extrude. Тоест, за хора, които те първо започват да работят с Inventor, това ще е от голяма полза. Ето, в момента ще го направи с Revolve, избирам команда Revolve. Inventor ни казва, трябва да имате контур и осова линия, по което да завъртите този контур. Естествено, няма, поне за сега още няма за всички команди този прозорец, тъй като поне следващите команди за моделиране все пак се считат, че са за малко по-напреднали в работа си в Inventor. Друго нещо, което е като плюс в новия Inventor, е тази така наречен статус бар. Може би повечето от вас го знаят от AutoCAD. Той стои долу, като тези неща като функции ги имаше и в Inventor, просто до този момент не се извеждаха в някакъв статус бар, както виждате долу. Първото нещо е Snap to Grid. Знаете какво значи? Следващото нещо е за извеждане на всички ограничения, които са поставени в геометрията. Последното всъщност Show All Degrees of Freedom е да видите дали вашата скица е ограничена. Съответно, това го се вижда и долу вдясно, като две Dimension Needed, където пише. А следващото нещо е
Dimension Display, така наречения, преди това нещо се правеше, когато кликнете с десен клавиш някъде в скицата и отивате на Dimension Display, съответно избирате някои от вариантите, по който да ви се извеждат параметрите, с които е описана тази скица, дали с точни стойности, дали с наименование, дали с двете неща, или пък с закръгление някакво. Това мисля, че е от така полза за вместо да се ровите в менютата. Това нещо важи за тримерна скица, като там има единствено за момента начина, по който се извеждат параметрите. Друго нещо при двумерните скици е съответно маркинг менюто или менюто, което се получава, когато кликнете с десен клавиш. Имате два варианта тук. Веднъж да натиснете десни клавиш на мишката, а другия път е за да натиснете Ctrl, да задържите Ctrl и отново натиснете десен клавиш на мишката. Така се получават, в случая на скица се получават ограниченията. Самото маркинг меню вече има три варианта. Първото е Full Menu, т.е. показва всички команди, които ги имаше и в старата версия. Следващото е Road, т.е. да ви показва единствено командите, които са около курсора на мишката. А третия вариант е Short Menu или показва освен тези команди около мишката и няколко от, поне според създателя на Inventor, най-често ползваните команди. Естествено, вие можете да редактирате позицията и вида команди, които се получават. Ето сега на Full Menu се получават абсолютно всички команди, които са възможни в скицата. Наварото е, че когато задържите Ctrl ви се появява втори тип меню. Ако искате файлите за упражнение или пък каквито и да е въпроси свързани с Autodesk, можете да се обадите на общите телефони или да ни пишете имейл.